имате лента, изкарваха бе. Маското Бойко Борисов мера 25. Чакай малко. Усмихнете се, после са натопили такива. Режи бе, аз снимам бе. Оп. И сега той прави така. Оп. 25 цента в джоба. 400 метра. И трябваше да ще вода да я сипим. Някой ще нямаш ли вода да я сипим? Тупо вода да му върши. Колко ще даме, цяла колко? Значи, това колко ще трябва да стоя така? След 2 седмици ще да открива новия участък, Оля, до Сливен. Ето. Вчера не голи. Тя такова ли да Айде, Това не хоче тук, къде да ни е Той се стъпял. едно като шампанско да е това. Вода да му върна новия кантар. Да си бега си. На резервното гарагамане. Айде сега. Да трябва да бъде.